из правилника за трудовата група. Първо, лицата се изпращат за неопределено време с цел да им се отнеме възможността да вършат нови престъпления. Пето, спрямо лицата от трудовата група не могат да се прилагат мерки, причиняващи физически страдания или унижение на човешкото достоинство. 21. Лечението на лицата от трудовата група е безплатно. 28 февруари 1962 година. Мирчо Спасов.